Министър Лиляна Павлова официално откри българското председателство на съвета на Европейския съюз в Брюксел с концерт в Центъра за изкуства Бозар. В своето обращение Павлова заяви: Говорим много различни езици, но не се нуждаем от превод за нашата обща култура. Историята на България е над 1300 години и ние сме единствената страна в Европа, която не е променила името си от основаването си. След обращението на министъра за българското европредседателство, официално приветствие отправи министър председателят Бойко Борисов. Той заяви, че България извървява труден, много тежък път до Брюксел, но че всеки българин днес е щастлив, че не само сме в Европейския съюз, но и председателстваме съвета на Европейския съюз пред аудиторията в Център за изящни изкуства Бозар, премиерът допълни, че българското председателство е важно не само за българският народ и за хората от Балканите, а за цяла Европа. Борисов посочи, че сме готови да се обърнем към предизвикателствата пред Съюза, а обединени това ще ни даде сила, каквото е и мотото на страната ни и на председателството. На официалното откриване в Брюксел присъстват още президентът Румен Радев, вице-президентът Йотова, министърът на културата Билбанов и официални лица за представители на европейските институции.